Аз мога да разсъждавам като демократ. Не, сигурно. Ако се разсъждаваме като демократични хора, незабавно трябва да има. Ако разсъждаваме като диктатори, като хора, живеещи в режим в момента, режима на Станишев, избори мога да няма никога вече. Представете ли си да бях аз премиер и така да ме посрещат седмици, месеци наред? Еми? Да съм си отишъл.